Здравейте, приятели! Вие сте с мен Нели Колева. Предоставям ви много интересна информация, а именно кои хора се намират в лична година 2 през 2026 година. Според нумерологията, ето кои рожденици ще попаднат в лична година 2 през 2026. Хората, родени на следните дати. Родените на 9, 18, 27 дата от месец януари. Родените през 10 месец октомври ще са в тази вибрация на двойката на същите дати, но чак след рожден ден. Ако сте родени на 8, 17, 26 дата от месец февруари и родените също през ноември, 11 месец на същите дати, ще попаднат в тази вибрация на двойката чак след рожден ден. Ако сте родени на 7, 16, 25 дата от месец март, 3 месец. Родените през декември на същите дати ще са в тази вибрация на двойката, на лична година 2, разбира се, след рожден ден. Това е така, тъй като месец март и декември имат една и съща редуцирана стойност. Ако сте родени на 6, 15, 24 дата от месец април. Ако сте родени на 5, 14, 23 дата от месец май, разбира се, след рожден ден попадате в вибрацията на двойката. Родените на 4, 13, 22 дата от месец юни, но след рожден ден, вие отново сте в вибрацията на лична година 2. За тези, които са родени на 3, 12, 21, 30 дата от месец 7 юли, след рожден ден, разбира се. Ако сте родени на 2, 11, 20 дата, 29 от месец 8 август, след рожден ден, вие сте във вибрация на двойката, след рожден ден, разбира се. Родените през септември на следните дати 1, 10, 19, 28 дата, вие се намирате в лична година единица до рожден ден и в лична година двойка след рожден ден. За личната година някои пояснения как се изчислява. Събираме деня и месеца на вашето раждане с резултираната цифра на предишната календарна година 2025, чието сбор е 9. Кога го правим това? Ако рожденият ни ден не е минал. На самият рожден ден вече събираме ден и месец на раждане с текущата година 2026, чието сбор е единица. В нумерологията получен сбор от цифри се редуцира до едноцифрено число. За още информация, телефони за контакта с Нели Колева 038 74 21 78.